Този на пръв поглед холандски пейзаж всъщност е български, от околностите на исперийското село Беленци. Че е български, при това оцелял някак си в годините на прехода, се вижда и с просто око. За вятърната мелница днес се грижат баща и син – Касим Яхя и Бейти Касим. А тя е оцеляла, защото е откупена от историческия музей в Исперих около 1988 година на миналия век и поддържана като паметник на културата. До 80-те години постоянно е работила. Но вече като се построява тук, техниката се въвежда, по-слабо интерес има към вятърните мелници. Тук е построена 72-а година. В Беленци? Не в това място. А иначе в другия край на селото, по-отдавна, някъде към 60-те години. А тя се е местила тук, в района? Да. В другия край на селото и го преместват тук, разглобяват го, пак го построяват. А това защо се прави? За да обслужва определени хора или заради вятъра? За какво се търси специално място? Това, нали, преди имало много интерес. Хората нямали ярмомелки, сега както има мелници с електричество. Тогава използвали предимно вятърната мелница. А колко вятърни мелници е имало в района? Разказвали ли са ви? В района имало много. Доста вятърни мелници имало. Тук в съседното село, във всичките села имало вятърни мелници, обаче постоянно вече, като не се прави грижи, един по един всичко е изчезнало. Макар и задвижвана от силата на вятъра, мелницата съвсем не е евтино за поддържане съоръжение по стандартите на институция като един провинциален исторически музей. Разходи постоянно има. Постоянно трябва да се поддържа. Изгнилите места трябва да се подновят. Тук преди 2-3 години основата изцяло е подновихме. Даже чакахме година и половина за материали. Защото те са големи дървета. От Смолян ги докарах. Смолянския Балкан, да. С разрешение на министерството. Иначе не разрешават. Трудности има, де? Много. А кои казвате, че са най-старите части, запазени още от построяването на мелница? Най-старата част е тази града. Е тази града. С колелетата. На колко години? Запчатките. Те са над 100, сигурно 120 години. Кои са ви клиентите? Клиенти много рядко. От село имаме 2-3, дето идват по 1 килограм, по 2 килограма. Много рядко. Тоест не може да се издържате от такава работа. За клиент не става въпрос. Ние повечето го пускаме за демонстрация и между другото да се мели нещо, да се види. Сега няма много интерес. Всеки има ярмомелки. А на туристи има ли интерес? Туристите какъв интерес проявяват? Какво им показват? На тях им показваме как се мели, как брашното, всичко демонстрираме. Те изпитват интерес. Това лято пак имахме чужденци. Даже им направихме там мамалига, качамака от царевично брашно. Оставаха много доволни. Тук се поставя зърното и в момента няма зърно. И то започва вече, тук има четворка с самото тресение, то пуска зърното вече. Тук са камъните. Ето къде са камъните. Единият е стопорен, само горния се върти. И вече от тук излиза брашното, готовото брашно. И въпреки че житото, което мелят тук днес, е в символични количества, в мелницата има много хляб. Само за минути екипът ни построи кокетно ресторанче с специалитети на мелничаря, добави към него и хотелче с ограничен брой места, за да бъде винаги пълно. Направи още малко подобрение и въздъхна тежко на връщане по разбитите пътища. Същите мечти и тързания всъщност отдавна са осенили собствениците на тази атракция – историческия музей в Исперих. И
са замразени в очакване на по-добри времена.